На цигански ли трябва тази историята? Защото аз тук си приготвих железо, защото мислих, че на цигански така май трябва. Трябва си го напиша. Един ден отиваме в махалата и какво да завариме? Чиста кал! Мърсотия! Не знам, нормални хора ли живеят там? Това като жунгла, някаква жунгла. Отиваме и ни посрещат на портала на махлата и комшиката. Бутнаха ви къщата, бе! Била на незаконно место. И аз се очудих. И тя вика, нищо, ще слагате килими, ще спите в пътя. И аз като се стреснах, просто не можех да споемем дъх, отколкото се бех наплашил. Като ме наплаши и отзад едно куче по махалата се разуждат. Като фанах тетава железо и по очите. Успокои се то онова нещо, аз се после се сетих за моя проблем. Откъде че намериме килими? Отивме на панира килими да купиме, немаме килими. Стъпваме ние на панира и един килим 200 лева, представяш? И ние туш край, къде ще спиме, нема къде да спиме. Като се върнахме в махлата, и там просто всички ни биха с камъни. И вече не се сещам как беше натам, само знам, че спахме в пътя без килими, без нищо. И избутахме така, после си намерихме жилището и така.